в колата. Йордан се опита да каже, че Ева е предател. Ева не е предател. Аз вярвам, че Ева е предател. Тотално не е. Тотално не е. В смисъл, не знам кой е, но мога да гарантирам кой не е. Не мога да разбера как ще си помислиш, че Ева е предател. По същия начин, по който би си помислил, че Даяна е предател. Това е абсурдно. Те не са способни да си контролират емоциите по никакъв начин. Как ще са предатели? Нарочи ли се Ева, бе, човек? Аз не му повярвам. Сега Ана Мария това говори. Ева е 100%. Ана Мария ми каза, залагам си главата. Готов съм да... Щом Ана Мария си слага главата, по принцип да пробвам. Аз искам да отстрелям Данчо тази вечер. Изобщо не ме интересува. Толкова ми е съмнителен. Много такъв искрен... Не е искрен изобщо. Първичен. Не. Аз изобщо не мисля така. Добре, взимам го под Има внимание. нещо супер шейди в него. Щом ти съмняваш, значи... Сега не искам да те подведа, ама... Не, въобще не ме подвеждаш. Мога да се насоча на там. Аз нямам друга посока. Но твоята... Обаче Майя ми е много съмнителна също. Много. И е много добра. Просто тя е много добра. Много не знаеш какво става там. Имам два въпроса с теб, които трябва да правим. Имаме ли нужда сметка и ако да, кой, да го докараме горе? Не. Нямаме. Що? За какво ни е в момента? Не малко за празник, за сир. Мисля, че добре ги филмираме до тук. Да продължаваме така леко, внимателно и консистентно. Обаче ние днеска дай да гласуваме с различни имена този път. Защото някои хора броят гласовете. Да броят, бе, какво ще преброят? Аз не съм с твърдо решение на кръглата маса. Днес коментирах с Дани, че е редно да се разминеме в някои от последните маси в гласовете, защото става вече подозрително. Има хора, които броят гласовете и помнят какво са гласували, а пък и предпочитам да не се асоциирам много с Дани. Владо ще даде за Ана Мария, нали? Той каза Оля да стреляме днес. Оля. Ама кой друг ще даде за Оля? Абе, това не го мисли. Как кой? Ти, аз, Владо, Венци, Дани, 5, Ева, 6, Мирела, 7. Ето ти. Ама трябва сега те първо да ги убеждаваме тия хора. Няма кой да убеждавам. Казвам на Владо и той е готов. Добре, дай да не си говориме повече, че ставаме много съмнителни. Съмнителни? Ми да. Боже... Към мен винаги е имало съмнения, но хубавото е, че аз поддържам една равна игра през целия ми път тук, като праведен и като предател и няма никакви факти, които да се сложат на масата, за да ме поставят в някакво обвинение. Ще се старая в следващите дни да съм все така постоянна и ще внимавам много да не се издам, защото напрежението вече наистина е много голямо и всеки може да сбърка по всяко време. Ти да вече за кого ще гласуваш? За всички имам съмнения. Просто ще коментираме си. Кое? Какво ще правим тая вечер? Аз му казах, че Оля си ви е приятелка на вас, ама аз я подозирам. Няма проблем. Аз не искам. И Оля подозирам, и Ева, и Данчо, и Дани. Добре, може ли днеска? Вече подозирам и Венци. Добре, може ли Ева? Да е днеска. Днеска да дам за Ева. Да. Добре. Надявам се да си удържи на думата, ма никога не знаеш. Днеска ни очаква, не знам даже как да я опиша. Това е най-ключовата и най-тежката кръгла маса до този момент. Тази вечер очаква много спокойна, лежерна, приятна кръгла маса. Ма защо искате Оля първо? Защото няма проблем. Плана за действие е да пожелаем успех в живота на Оля и да проверим нейната праведност. И аз предпочитам сега да видим кой ще танцува с нас, защото един от танцорите с голяма вероятност е предател. И аз затова не ми трябва въобще щит, защото според мен някой предател ни пази. В момента ние, аз, ти, Бачорски, Майя, ние вършиме услуга на някой предател, а той ни пази. Защото иначе няма никаква логика, аз съм още тук. Аз ако бях предател, щях да се изгоня.
аз все още съм в играта, без да съм взел нито един щит и без да имам намерение да взимам нито един щит. В точно този момент ще проверим моята теория, т.е. дали всички сметки, които правех, е имало някаква логика в тях или дали съм фейлнал тотално с, според мен, математиката. За Ева има 5 гласа. Да. Анна-Мария Георгиева. Това не е добре. Включително и Венци. Той би обещал сутринта на Анна-Мария. И за кой ще го слушаш? А? За кой ще го слушаш? Още го мисля, ама аз имам две най-сериозни предположения. Аз вчера отидах и казах на Оля, че я подозирам откакто е влязла. Да, супер. Гласувай за Оля. Всички ще гласуваме за нея. Ами, да, предполагам. Другия човек е Ани. Защото се изнервих, че ми отне възможността да си спечеля щит. И... Ма трябва да съберем квота. Аз също се съмнявам в Данчо. Ако реша в крайна сметка да е той, ще е, защото днеска просто ми повлия и се изнерви. Не, аз него ще го оставя за утре. Но... Аз него ще го оставя за утре. Аз така иначе не знам дали ще имам утре, просто ще си кажа и двамата, най-време ще гласам за Оля. Да. И аз ще гласам за Оля. Окей, стреляме към Ева. Нямам скруполи. Така. Ама той вот се разваля. Що? Защото са тръгнали да стрелят всички към друг човек. Да. Оля. Кой? Бачората. Бачорски. Оля изглежда по-опасна по принцип. Човек. Давай, Ева, моля ти. Добре. Аз съм много изненадан, че Бачорски ще гласува за Оля. Бачорски не е предател. Не е предател, аз го знам, просто ми е... А е готов да стреля също. Защо, Оля? Точно това ти казвам. Смисъл... Това ти казвам, в смисъл, ти си направи сметка под това тежка манипулация точно ми, за да тръгне той да го гласува срещу Оля. А кой му го казва това на него? Разбираш ли? Те са тотално заслепени, облъчени от всичко, което се случва. Аз каквото и да кажа, излишно е. Направо не знам, защо сме и тук на този етап. Това не е игра на предатели, това е играта на Владо Николов. Не знам какво правим тук. Владо подготви и те да не Данчо. Супер с хубави бижута са. Да, Бачорски вика, що никой не видя да каже, че гласуваме Ева. Той цял ден го работи срещу тебе, той това не е идвал тук. Владо Николов. Той си разчиства сметките с всички, които вчера гласуваха за него. Разбрах, че днеска си тръгвам. Това чувам. По-скоро предпочитам да играя с групата. Тоест ти мислиш, че аз съм праведна, но ще гласуваш за мен. Но това е окей, смисъл, това си е твое решение. Съвсем директно ще го кажа. По-скоро имам поети ангажименти към хора преди да влезнеш ти. Това е истината. Той транс, дето всички сме изпаднали в него, си има име. И той се казва параноя. В смисъл, параноичен човек взима най-лошите решения, възможни. Ако не вярваш, че аз съм предател, служи трето име. Не дей да ме гониш. Има една по-голяма игра. И в случая съм поел други ангажименти. И се подготви. Ще бъде много тъпо. В момента, в който погледна в очите и ти кажа, че съм праведна и се обърна и се замина. След всичко, което сме преживяли тук. What a shame. На кръглата маса ще има циркове тази вечер и ако не сме умни, просто ще си отиде праведен за пореден път.